Дом на думата, ей, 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 ей. Поддържаме тука, окей. Дом на думата, Приветствам те, добре дошъл в дома на думата. Града ни е приюта за музата на младите в конфузия. Търсим уюта там по всяка улица, за всяка илюзия като здрав ум в удница. Отговарям на нуждата, пробуждайки апатия с силата на буквата и звукова терапия. За бедните грачета и в селата старчета, за младите ощета и новата генерация. Душата ми е Тракия, волята стара планина. Плачат на пирини и огори у нас горите, спях тъжа за тях, това е свята земя. Града ни е бетонен свят, ръка под него тече сълза. Слушай се във вятъра, знание на създателя. Лириката резултат от истинската благодат. Уж бях осъзнат, станах роб на своя гняв. Мислих се за своя враг, сега казвам благодаря. Дом на думата, из цяла София, дом на думата. Квартал Витоша е дом на думата. Умовете ни са дом на думата. Студентски град е дом на думата. И цяла България е дом на думата. Джаз Матаз е дом на думата. Целият център е дом на думата. Няма как да си тръгна задълго от тук и бих навивал да се върне и друг. Чук-чук, хлопа живота, бягай да бачкаш, да сложиш много в джоба от сивата пачка. Духът ми корен паща, в родината ни прашна. И дори да съм далеч, имам една единствена задача: да съм пазача на младия и будния ум, покровител на изкуства и културния бум. Антипод на корупция, път към нова еволюция. Да грея като факел в тъмницата буткава. Не се напрягам, сам ще падна замъка. Мисията е музика и танцуваме в разрухата. Прегръдката е звукова, душата ни е същата. Хвалим несполуката и се смеем с буквите. Нека дъх поемеме, идва ден пореден, не сегашния момент. Припева го казва най-добре. Това е моя дом на думата. Родопите са дом на думата. Пирин планина е дом на думата. Витоша е дом на думата. Всяка улица е дом на думата. Седмотишеници дом на думата. Център на София дом на думата. Всеки квартал е дом на думата. Улиците говорят, бетона шепти. Истината е една и това си ти. И това си ти.